Добър ден! Добър ден, бабо! Айде, че обидната почивка идва, по-бързо! Сега, бабо! Имам някой лев тук. Да почна от стотинките или... Този път колко пари? И сега, ще видим. Дай аз да ги преброя, бабо! Моите пари друг няма да ги броя. 10... Бабо, що не дадеш тя да ги преброя по-бързо? Да, ще стане, а? Чакай, бе, младеж, знаеш колко съм чакала на времето? 5 Бабо, дай да ги преброя. 51 Вижте какво, те си знаят служителите. 1 По-добре те 2 Преброи, защото 3 Да взема да си оставя малко, а? 3 4 5 Айди малко. Аз съм за... Аз съм на Байколи внука. Да ми подготвите пенсията. Чакай малко, сега ме объркахте, значи. От начало сега. Тук колко бяха? Бабо Гинче, що ли ги преброих преди да дойш? Аз ги броих, ама за по-сигурно. Тук бяха, я да видим. 50 бяха тук, 50 бяха, айди. 51. 51. 1. Ако можеш да ми подготвиш пълномощно, аз съм го забрал всъщност, обаче на дядо Колю пенсията идвам да взема. На дядо кой? Аз съм дядо Колю внука. Фамилия нещо. Айди по-бързо, бе, обедна почивка имам, нямам. 8. Всички аз имам една! Ей, моите момче, ти откъде го намери този чурпогашник, бе? От кога обикалям по базарите, гледай тези дет ни пускат бримки?